Здравейте всички, които се присъединихте днес към първата лекция в курса за наблюдение на птици. Това, което искам да поясня, че днес по изключение имаме лекция в понеделник, във всички останали дни лекциите ще бъдат в сряда от 19 часа, както ви бях написала. Да започнем първо с това, кои сме ние и кои сте вие. Като по принцип, както знаете и от обявата, лекциите се провеждат в 6 региона в страната, като в София има две групи и всички останали са в другите части. Я го увелича екрана. В другите части на страната. Като аз казвам Ирина Матеева, работя вече 38 години в Българско дружество за защита на птиците, толкова ли? От 94-та година. Мисля, че някъде не. Изчислете си сами. Като съм орнитолог по образование и в организацията отговарям за политики и много сериозни неща, други природозащитни. Останалите колеги в курса са като лектори са само мъже. Всички от тях са много добри специалисти. Другата група в София се води от Йордан Христов, в Пловдив Димитър Плачийски, във Варна Михаил Илиев, Влади Младенов в Бургас, Волен Аркомарев в Хасково и Свилен Чешмеджи в Свищов. Споделям ви тази информация, тъй като при нашите пътешествия из страната голяма вероятност има да видим по-голямата част от колегите ми, да се срещнем с тях. И сега ще помоля всеки от вас с няколко думи да представи себе си на останалите и пак ви напомням да се представите също така и във Facebook групата по начин, по който вие намерите за добре, за да може така по-бързо да се опознаем всички. Ако искате, ще чете имената тук от списъка, който го имам, за да може по-бързо да се организираме. Да започнем с Адриана. Ади, представи се. Здравейте, аз съм Ади. На 35 години съм. Нямам голям опит с птиците. Била съм само на един лагер в Романското блато за опастеняване. Имам интерес иначе от много години и сега ще положим едно начало. Надявам се да бъдем заедно така, в доста инициативи. Благодаря. Алекс, моля, заповядайте. Александра не реагира, така че ще оставим за малко по-късно. Елмир, представи си, ако обичаш. Здравейте, казвам се Елмир Неделчев. От малък, може би от 2009-2010 започнах да се интересувам от птици. Учил съм си и сам, не знам какво ми е нивото. Също така ги снимам. И общо взето мисля, че е това. Благодаря. Малко се разкашлях. Галя, моля за... А не, Емил. Емил Топалов, моля, представи се. Здравейте. От София съм на 33 години и всъщност имам интерес към птиците от съвсем скоро време, като се преместих на място близко до София.
И тук има голямо разнообразие, което наблюдавам всеки ден. И се надявам на този курс да науча много за птиците и да ги обикна още повече. Благодаря. Галя, заповядай ти. Аз съм Галя от София, на 38 години. Около година ми станаха интересни птиците и също много ми е интересно как е събрана цялата тази информация, която имате и начина, по който събирате тези знания. Моите познания са много бегли, само няколко софийски птици и се надявам да ги допълня. Благодаря. Ирина, моля, заповядай ти се представи. Здравейте на всички. Казвам се Ирина Христова от София, на 33 години. По образование съм филолог. Съм завършила френска филология. Животните са ми слабост по принцип. Птиците така са ми непознато, в смисъл ме привличат като нещо по-непознато от животинския свят, тъй като не съм имала чак толкова контакти. Но съм изключително красиви и ми доставя изключително голямо удоволствие да ги наблюдавам, така че се надявам да науча повече за тях. Така. Благодаря ти. Калина и Иван, представете се на кратко. Здравейте, здравей, Ирина. Ние сме Калина и Иван. Здравейте. Така, миналата година имахме удоволствието да завършим този курс. И тъй като Ирина има традицията да кани и бивши курсисти, така с удоволствие се присъединихме към тази лекция, за да се запознаем с новата група и така да си припомним някои от нещата, които вече може би сме позабравили. Както една предишна курсистка каза, като ги слушах лекциите за втори път, много по друг начин беше, защото обърнах внимание на неща, които не бях забелязала преди това. Така че няма проблем. Благодаря. Благодарим. Сега идва ред на Марта. Моля, представи се. Здравейте, чувате ли ме? Да. Добре, благодаря. Аз съм Марта, пожарникар по професия. За птиците преди много години по някаква случайност си взехме участъци с едни приятелки, броихме птици и от тогава учили сме се самички, нали, с един определител електронен. И от тогава си остана интереса към птиците и сега надявам се вече да е по-задълбочено и да почна да ги опознавам повече. Добре. Благодаря. Видях, че Александра е писала, че не може да си впусне звука, така че съвсем накратичко ще и прочита нейното представене. Тя е на 22 години, учила е в Глазголския университет зоология, но се прехвърля след това в Софийския университет. Интересът ми към птиците се отключи, когато брат ми даде стария му фотоапарат. От тогава започнах да ходя по паркове и разни други места да снимам. Интересувам се най-вече от птици, влечуги и насекоми. Супер! Разпознавам доста видове, но не се смятам за напреднала. С този курс искам да затвърдя знанията си и да добавя още. Също така се интересувам от този изпит от Норт университета, от Норвежкия университет. Така... Благодаря на Александра. Тя в момента си ползва почивка на работа, така че затова не може да си пусне звука. Надявам се ей така да си комуникираме чрез чата с нея, когато има нещо. Сега идва ред на Мартин. Мартин, така ли беше? Гетов. Моля, представи се. Здравейте, Марин съм аз. Марин, извинявай. Няма нищо, на 31 години. Интерес към птиците, общо взето миналата година за първи път така стъпих на пода, дароха ми бинокъл, който се оказа, че така вижда доста по-хубаво от този, който ние имахме. Чрез бинокъла вече ми станаха много интересни колко детайли има по тях. Съвсем отскоро имам интерес от миналата година.
Случайно от един приятел ми каза за курса и решихме да се запишеме. Така, да научиме поне основите. А с кого си се записал в курса? С Теодора. А, добре. А тя ще се представи след малко, нали така? Да. Ми да й дадем думата тогава на Теди да се представи. Теди ли? И викаме накратко. Тя ще си каже как предпочита. Здравейте. Да, може да ми казват Теди. Аз на 31 години съм и общо взето интереса ми от към птиците около една година, да кажем, но мисля, че имам доста бегли познания. Много красиви същества ми се струват. Доставя ми голямо удоволствие да ги наблюдавам и се надявам да науча повече видове с този курс. Благодаря за представенето. Сега идва ред на Николас. Така, заповядай, представи се и кажи как да ти викаме. Пълно име или нещо друго? Здравейте на всички. Аз съм Никола Мобек, французин съм, на 48 години, живя в София, вече 4-5 години. Имаме вила близо до Самоков, често ходя в планина и искам да познавам по-добри птици. Впечатлена съм от твоя български, защото моя френски въобще не е такъв. Освен bonjour и au revoir, мисля, че не знам много други френски думи. Така, ами тогава ще се налага по няколко пъти сигурно да слушаш лекциите, ако нещо не разбираш. Но се надявам, ако имаш проблеми с това, което обясняваме и с българския, да си питаш и ще повторим. Няма никакъв проблем. Благодаря ти за представенето. Значи ти казваме Никола. Никола, да, точно Никола. Така. Точно добре. Така. Мерси. Следващият участник е Сирма. Сирме, моля, представи се. Здравейте, аз съм от старите курсисти. По образование съм фармацевт. Преди 2-3 години участвах в този курс и Ирина пак накани да ходим с нея. Което е много приятно. Ами, да, ще се радвам да се видим пак и така. Благодаря ти, Сирме. Следващият в списъка е Цвети. Цвети, моля, заповядай. Да видим. Цвети. Така, Цвети също е писал в месенджера. Здравейте, аз съм Цвети, по образование съм биолог, но не бих казала, че имам много познания конкретно за птиците. Ще се радвам да разширя познанията си и да видя нови интересни видове, които не съм виждала преди на живо. Цвети, доколкото си спомням, ти се беше записала с някого. Аз, извинете, съм много зле с имената, особено ако не ги свържа с физиономии, така че ако отначало не ви... нали, бъркам, ще ме извините. С Мартин. А Мартин при тебе ли е? Той иска ли да се представи? Добре, той няма да може да присъства днес, значи ще му дадем възможност следващия път да се представи. Йонка, ти си наред, заповядай. Здравейте, аз се казвам Йонка, адвокат съм по професия и се записах в курса заради детето ми, ето го тук. Той се казва Дамян и е на 10 години и по принцип той проявява интерес към птиците. На мене също са ми интересни, но най-вече ми е интересно местообитанията им и начина по който ще ги наблюдаваме. Благодаря ти, Йонка. Здравей, Дамян, помахай на групата. Ние се срещнахме на излета в събота. Миналата година имах един 9-годишен участник и беше един вид предизвикателство, но той успя да се справи. Пожелавам ви успехи на вас двамата. Следващия в моя списък е някой, който се нарича Zoom User, който не го знам кой, но той ще си каже
заповядай. Zoom юзър, който и да си. Нещо не иска да си каже кой е той. Скрит, но... Така. Биляна, моля, представи се ти за групата. Здравейте, казвам се Биляна. Само малко по-високо, ако можеш. Ами не знам как се чува. Биляна, от София съм по принцип, но в момента шпионирам от Варна, софийските лекции. Също съм стар участник в преди две години в курса. Благодаря ти, Ирина, че ме покани пак. С удоволствие ще слушам отново лекциите и успешен улов тази година. На нови видео. Мерси. Благодаря. И Ради, моля, представи се, Ради, и ти. Здравейте, ние сме Ради и Боби, двамата сме. Сега ще се опитам да си пусна камерата само, за да можем и да се видим. Ето ни, здравейте. Така, ние може би сме най-възрастните участници. Аз съм на 57 години, а той почти на 60. Тази година ще ги направя. Много обичаме птиците. Може би първата любов беше, когато в лятната ни къща влетя една червена опашка. Смисъл, прибрахме се от градината, я заварихме вътре и няма друго такова усещане, като да хванеш едно пърхащо птиченце в ръката. И направихме му тогава едно гнездо за през нощта и го пуснахме на другата сутрин поживо, поздраво. Винаги са ми били много интересни птиците. За курса ми каза един колега, който от две години ме увещава да се запиша, но къща и градина и излети с птици трудно се комбинират. Ма тая година решихме какво ще да става, записваме се. Да. След малко ще видим какво ще стане, като стигнем до списъка с излетите съвсем скоро. И за последен път каня Zoom юзър, който иде, не знам, който не се е представил, моля да се представи сега. А да не съм аз, Зорница Стратиева. А, Зори! Ти си, да. Ти, само ти не се представила, заповядай, направо ме изненада. Да, без искам. Благодаря за поканата. Зорница Стратиева съм. Завършила съм горско стопанство. Дългогодишен природозащитник. И от една-две години се занимавам с политически дейности, като последните няколко месеца ми се налага да съм си от дома. Ще ми бъде интересен този курс. Да. Ами ти се беше записала на... мисля, че за предходния или за предишния, преди това курс, но така и не участва. Така че можеш да се опиташ поне да подобриш участието си тази година. С това благодаря на всички, които се представиха. Ако имаме нови смисъл участници, които днес ги няма, но ще дойдат на следващата лекция или на излета, те също ще се представят. И започвайки, можете ли да ми отговорите на въпроса, кои са тези две птици, които съм сложила на този слайд? Лявата и дясната. Сокерица. Моля? Сокерица. Поне така ми прилича. О, красавец. Ами, добре, айде да чуем и други предположения. Трябва птицата не е рисковец. Добре. Значи. Добре. Добре, супер. Значи имаме екипна работа и ще можем да работим заедно. Ето и Алекс отговаря с корец и кос. По принцип, това са едни от птиците, които живеят близо до нас. По-често ги виждаме. И има и хора, които не могат да направят разликата, но мисля, че тук всички от вас я виждат. Сега, искам също така да споделя и няколко думи за
за Българско дружество за защита на птиците, част от което организира този курс. Българското дружество за защита на птиците е сдружение с обществена полза, което работи за защита на природата на България чрез дейности за опазване на дивите птици, важните за тях места и местообитания, и така допринася за благоденствието на хората. По принцип, организацията е създадена 1988 година с намерението да се извършват точно конкретно действия, преки природозащитни действия, защото 80-те години се характеризираше природозащитата с много конференции и говорене и с малко действие. И мисля, че за всичките тези години, които съществува организацията, не успя да докаже, че подходът е важен, подходът е добър. Аз съм се опитвала да пускам видеото, което ви рекламирам тук, през Zoom, но не се получава добре като картина, така че може би ще се опитам все пак, но много от дейностите на дружеството може да видите на нашата интернет страницата. Също така тези от вас, които не са станали все още членове на БДЗП, ви насърчавам да станете членове на дружеството, най-малкото защото всички от вас обичате птиците, искате да научите повече за тях, а всъщност най-малкото, което може да направите, ако наистина обичате птиците, е да се присъедините към семейството на БДЗП. Сега ще се опитам да пусна видеото, да видя дали ще тръгне. Ако не тръгне, ще го спра. Така, сега някои писаха, че не работи линка. Чакайте само да видя къде е. И че нищо не видяхте, така ли да разбера? Не, нищо не се видя. Да, нищо не се видя. Трябваше по-рано да кажете, за да го спра, нямаше никакъв смисъл, защото на мен ми се пока... Ами аз, знаете ли, може би трябваше да
по друг начин да го направя. Грешката най-вероятно е моя, защото аз шервам екрана с презентацията, а пък няма как да се види видеото, извинявайте за което. Но се надявам да... По принцип в YouTube канала на БДЗП има качени много видеа. Това видео специално представя дружеството и направено преди около 10-ти години някъде. Не мога да ви кажа точно кога. Но от тогава насам има доста материали, които може да видите в YouTube канала с БДЗП. Сега за обучението. Започваме конкретно да говорим. В София то се организира от 7 години, а пък за всички останали региони всъщност започна от 2020 година. До сега имаме над 200 участника обучени само за последните 3 години. Общо взето зависи от това колко интензивно посещавате излетите, до 250 вида птици на сезон се виждат. Ние ще имаме планирани 24 дни сред природата, интензивно основно до 1 юли и в края на август ще имаме орнитологично състезание, което ще говорим за него. То ще се проведе на Атанасовско езеро и там участват абсолютно всички, т.е. всички курсисти от всички групи, имам предвид, които желаят да се включат в него. Традиционно нашата група Софийската е редовен участник в състезанията и тази година имаме и възможност, за който желае, да получи сертификат за разпознаване на птици от университета Норд в Норвегия. Все още очакваме всъщност да ни кажат какви документи точно трябва да се покажат за удостоверяване на английски език, като всъщност ние няма да... Само трябва да се удостоверя, че знаете английски език, няма да го ползваме и няма да имате изпит на английски. Но когато вече всичко е комплектовано, може би в рамките на следващата седмица, предполагам, ще ви дам повече информация и който иска да участва за получаване на такъв сертификат, трябва да ми заяви в началото на курса. Защо всъщност провеждаме това обучение? От една страна това е удоволствие, възможност на хората да се запознаят отблизко с птиците, да научат много повече за техния начин на живот, да видят и да се научат всъщност да виждат птиците около себе си. Също така популяризиране на наблюдението на птици, повишаване на вашите умения и също така с цел природозащита, защото голяма част от завършилите курсисти, естествено това е само и по тяхно желание, започват по-активно да се включат в природозащитните дейности на Българско дружество за защита на птиците. Каква е всъщност програмата основно за провеждането на курса? Днешната лекция се води като въвеждаща лекция. Освен организаторските въпроси, ще започнем вече да се занимаваме с птици. След това имаме една лекция, която е свързана с методи за проучване на птиците, след което ще започнем да учим птиците по различни типове среда, като различните видове птици са групирани в в зависимост от средата, която основно обитават, градски, горски, на откритите пространства и така нататък, като някои от видовете птици могат да се срещнат в различни видове среда, но смятаме, че по този начин изучаването на птиците е по-лесно за участниците, отколкото примерно да
както в университета да ги учим по таксономия, в смисъл започваме първо с еди кой си разред, после с други и така нататък. И вече последната лекция, която нарочно сме оставили за накрая, това е опазване и изучаване на птиците в България. По време на излетите ще има и демонстрация на различни методики за броене, включително и вече на последното посещение в Атанасовско езеро, края на септември, когато е интензивната миграция на птиците и когато ще проведем състезанието. По принцип имаме 2 до 3-4 дневно посещение в друг регион. След малко, като ви споделя плана за излетите, ще обсъдим за това кога и къде ще ходим. Целта ни е да можем да се научим да разпознаваме между 150 и 200 вида птици и да имаме готовност за участие в наблюдение и проучване на птици. Теоретично, курса, как всъщност учим, имаме теоретична подготовка, която се основава на лекциите с Извинете, чувате ли ме всички? Да. Да, да. Добре. Добре. Така. Имаме теоретична подготовка, описания, снимки, звуци. Това върви чрез онлайн лекциите. Всеки от вас, се надявам, че ще се здоби с полеви определител на птиците, за който споменах, че и за който има публикувана новина в групата, който може да се закупи от БДЗП. И в сряда ще има представяне на новото издание на определителя, тъй като миналата година се изчерпа изцяло. Също така има електронни определители, има електронно издание на същия този определител на птиците, само че е само на английски, към него има звуци на птици, а също така има и примерно определител на звуците на птиците, ксеноканто, за който ще ви, и тук ви давам линка и малко след това. Също така, основната част от курса всъщност, това са практическите излети сред природата, където ползваме бележки, скици, списъци на видове, въвеждаме в SmartBirds Pro данните, които бяха в събота на излета, им демонстрирах как става. И тренировъчни тестове онлайн и също така и самоподготовка. Тоест, винаги може да наблюдавате птиците около вас. Част от всяка седмица, след всяка лекция ще имате седмично предизвикателство, което ще ви даде възможност за самоподготовка. Така. Как протича един обучителен ден сред природата? По принцип, за да се осъществи един излет, в него трябва да има минимум 5 участника от вас, като началото обикновено е много рано сутринта, между 6 и 38 часа, като в по-голямата част от случаите началният час, в който се събираме и тръгваме на излет, е някъде около 7:30, в по-редки случаи от 7 часа, като имайте предвид, че колкото по-топло става, толкова и ние трябва да сме по-ранни, защото иначе просто няма да видим тези птици, за които сме тръгнали да виждим, защото птиците са най-активни много рано сутрин. По принцип записваме чутите и видените птици на всяка локация, която спираме, описваме белезите на птиците, работим с определител. Във Facebook групата ви пускам снимки, рисунки, звуци на птици, с които да разпознавате. След всеки излет
правим експорт от SmartBirds и публикуваме списъци на видовете. Ако имаме възможност, правим снимки. Който прави снимки, публикува в групата. Аз също правя снимки понякога, пак с тази цел, за да мога да ви ги споделя и да си ги припомняте. По принцип, снимането не е основно, както казах и на излета, но понякога може да помогне да си припомним птиците. Също така, едно от изискванията на излетите, моля да не водите с вас деца, домашни любимци, приятели, партньори. Имам предвид такива хора, които не са записани в курса, защото най-малкото, ако те не са, нали, ако не са заявили желание да участват, много лесно могат да се отекчат от, нали, от това, което се случва, защото може би не е тяхното нещо. Същото се отнася и за децата по принцип, защото сме доста дълго време на терен и е доста уморително за деца. Сега ще видим Дамян как ще се справи. Надяваме се да се справи. Миналогодишният ни курсист млад се прави блестящо. И другото, което искам да кажа, че при многодневните излети обикновено се тръгва рано сутрин, цял ден е на терен. Така че там нещата са дори по-така интензивни. Така. Преди да продължим с преди да продължим по-нататък и на Алекс да отговоря на въпроса, ще премина към една тема, която е излетите на практика, за да ви разкажа и за тях. По принцип, Алекс пита дали някой, който участва в курс в друг град, може да се присъедини към нас. До сега нямаме такава практика. Единствено, миналата година, когато бяхме на излет по Черноморието, така се случи, че се срещнахме с групата на колегата от Варна. На Калиакра се срещнахме, но се зарадвахме. Но общо взето, не се гледаме да не се засичаме с групите, защото все пак, нали, групите са големи, а птиците не трябва да се безпокоят. Но се случва срещали сме се с Михаил от Варна, с Вилен, с Волен, които ни разказват за птиците в техния регион. Сега ще ви представя тази таблица, която все още не е качена в Google Drive, но аз ще я кача в Google Drive, за да може всеки да си попълва. Както виждате, тук има имената. Също така, тази вечер по-късно ще кача и по-подробна информация за излетите, които смятаме да направим. Излетите съм ги подредила всичките в един шит, за да са по-лесни. Като общо съм ги пресметнала за 24 дни, като започваме идващата събота и неделя. Тъй като аз, освен всички други неща, които правя, се занимавам и с картиране по атласа на гнездящите птици. Имам и други задължения. И всъщност, също така има и много празници. И това исках да споделя също. Само секунда. Да го покажа. Как са и празниците идващите. Така. Така. Значи, през април месец имаме великденски празници, които са в средата на април. Четири последователни дни. Предполагам, че никой от вас, нали, всеки от вас ще
прекара тези дни със семейството си, ще, сигурно сте планирали вече пътуване и така нататък. Специално за тези дни не предвиждам да има излети, но за сметка на това, и тъй като аз самата началото и в края на април ще бъда ангажирана, ще имаме 4 излизания през април, които ще бъдат на 8 и 9 и на 22 и 23 април. 2 излизания, както ви казах, ще имаме идващата събота и неделя. След това идва май месец, който също има празници. 6, 7 и 8 са почивни дни. 24 май също е почивен ден. И общо взето това са празниците. Показвам ви го това за малко, просто само да се ориентирате, ако не сте обръщали внимание до сега. И на практика, когато планирах излетите, установих, че по-скоро ще имаме такива уикенди с излети и уикенди без излети, които ще се редуват. Ето сега и самата програма. Всъщност на 8 и 9 април, значи на идващия уикенд ще започнем с Южния парк, а в събота, в неделя ще отидем на изток от София, в полите на Средна гора, в района на Байлово и Голема Раковица, да наблюдаваме птици, като принципно смятах да са обратното, но тъй като гледах, че времето има прогноза за следобедни валежи в събота, затова реших, че е по-добре да бъдем в Южния парк, защото е само преди обед и няма опасност да ни завали дъжд. Следващите излети ще бъдат на 8 и 9 април, като на 8 април ще посетим района на язовир Искър от към Самоков в този район и долината на река Палакария. В неделя на 9 април ще бъдем по-близо до София, язовир Мрамор, който се намира западно до София, и полите на Стара планина. Следващите два излета пак така се редуват, един, който е съвсем близо до София, с един, който е далеч, на 22 и 23 април, след Великденските празници, като на 22 април ще посетим едно кариерно езеро край Негован, където очакваме да видим една колония на чапли. И района на Кремиковци зависи как върви деня. Но ще гледаме да бъде до смисъл да сме ангажирани до ранния следобед, за да може да си починете за следващия ден, тъй като на 23 април планираме дълъг излет до долината на река Струма, който ще започне рано сутринта и се очаква да се върнем вечерта. Така че подготовката за вечерта, имам предвид, нали, не по-рано от 8 часа. Така че ако някой трябва да се подготвя за следващата седмица, е добре да го направи в събота след обед, защото неделята изцяло ще ни бъде ангажирана. След това, следващия излет, който съм планирала, е големия излет, който е към Добруджа и Черноморието. Това е най-дългия ни излет. Той е от 4 дни, като от 5 до 8 май, като използваме почивните дни 6, 7 и 8 май. Има въпрос как ще организираме транспорта. Ще отговоря след малко, само като ги видим излетите. Като тези, които, значи, за тези, които
се запишат за този излет, ще трябва да си вземат един почивен ден на 5 май, защото и този ден ще ни, нали, ще ни е нужен. След това, следващия излет ще бъде чак на 20 май, тъй като след такъв голям 4-дневен излет, който ще направим, е добре да имаме почивка от един уикенд. Като на 20 и 21 май ще направим два излета. Единият е по-близо до София, това е района на Западно, Драгоманско блато, Алдомировско блато, района на Раяновци и Богьовци, където очакваме да видим и пчелояди. По долината на Струма също очакваме да видим пчелояди. Надяваме се, че ще са пристигнали към 23 април. На 21 май ще направим излет до Руй планина към Трънския край нататък, който ще бъде до по-късния следобед, защото е пътя до там е някъде около, нали, с автомобил също около час и малко. След това, следващия уикенд, ще бъдем на Витоша, на Алеко, на 27-ми, само съботата, на 27 май, като там ще гледаме високопланински птици. След това започват на мрамор, няма да гледаме пчелояди, Алекс, други неща ще гледаме на мрамор. Извинявам се. Значи, след това следват юни месец, където ще имаме два многодневни излета един двудневен, събота и неделя, с посещение на Врачански Балкан. Ще тръгнем рано от София с цел да посетим Врачански Балкан, алпийските части, за да видим алпийски гарги. Надявам се, че ще имаме възможност да ги видим. Там в района вече на много малко места се срещат тези видове птици. И след което ще продължим към Белене и ще посетим Беленските блата с цел да видим колонии на кадроглави пеликани и други видове птици, които гнездят в блатата. По-миналата година този излет беше много успешен. Разгледахме птиците в блатата. Миналата година, за съжаление, нямаше вода. И всъщност тогава влязахме с лодки в Дунава. Участниците в този излет бяха също много доволни, защото пак успяхме да видим кадроглави пеликани. Тази година в езерата има вода и колегата каза, че с голяма вероятност и ще направят всичко възможно водата да остане в езерата, да не отварят шлюзовете и водата да остане в езерата през целия гнездови сезон, защото това не е важно само за нас като курсисти, а също така и за отглеждането, за успешното размножаване на пеликаните. И всъщност предпоследният ни излет е тридневен излет до източните Родопи и Сакар, като мисля, че сега не мога да си спомня как тръгвахме в петъка. Общо взето се тръгва в петъка, посещава се, почваме от Сакар, след това източните Родопи и в неделя се прибираме в София. Така че, т.е. за целия курс, тези, които искат да участват, всъщност ще трябва тук да си вземат още един ден почивка. След това, на 24 юни, което е събота,
ще направим еднодневен излет до Етрополския вулкан, където е по-високо, където се надяваме да видим различни видове птици, в райони, които не са проучени, както ви споменах и на излета, там където им малко се знае за птиците, каквото и да открием, винаги ще е полезно. И последният излет, всъщност, който е завършване, това е за Рила, над границата на гората Рила и Ястребец, този район, за да видим някои също така високопланински видове птици. Така че това е завършващия излет. Нарочно сме го оставили за 1 юли, защото по-рано в този район времето е много непредвидимо, макар че 1 юли пак не е гаранция какво ще е точно времето. И последните всъщност, последния излет, който е на Атанасовско езеро между 24 и 27 август за 4 дни. Т.е. тук пак тези, които искат да участват в него, трябва да си вземат 2 дена отпуск. Т.е. за целия курс, за да участвате във всички тези излети, които са многодневните, имам предвид. За всички тези излети ще ви се наложи да вземете 4 дена отпуска на изцяло. Сега, по принцип, за излета на Атанасовско езеро, може, нали, ако прецените, че нямате друга възможност, вече сте се разпределили всички отпуски и така нататък, можете да дойдете на втория ден или да дойдете само за уикенда, защото всъщност състезанието ще се проведе на третия от тези 4 дни и то ще бъде съботен ден. Така че сега, ако имате за пътуването извън София, може би, т.е. не сте обърнали внимание, но в списъка съм всички хора, които са заявили, че имат коли, съм ги сложила в червено. Принципно, когато всеки се заявява за кой излет ще участва, ще видим кои са хората с колите. Ако има повече коли, няма нужда всички, които идват с коли, да, т.е. които имат коли, да идват с коли. Правилото е такова, че горивото се поделя. Споделя между хората, които пътуват в колите. Обикновено по 4 души пътуват в кола, за да е по-комфортно. Макар че на близки разстояния, ако примерно така се случат нещата, може да има и 5 души в кола, ако примерно да речем толкова са хората, че един трябва да пътува сам с колата си. Нали, все пак трябва да мислим и за въглеродните емисии. Като на дългите излети обикновено успявам да убедя моите началници едната кола да и поема горивото, така че да бъде, т.е. тези, които се возят в тази кола, ги разпределям към другите коли, така бюджета за транспортни разходи допълнително се облекчава. Става въпрос за тези, които са многодневните, нали, до Черноморието, до източните Родопи и до Дунава. Общо взето това е и за излетите. Сега ще ви помоля, ако някой има някакви допълнителни въпроси или коментари, много ми се иска всеки да се да се отбележи в списъка, след като го кача, в кои излети ще участва. И ако има някакви сега в момента незабавни коментари по излетите, моля да ги каже. Има ли коментари? Изгубихте ума и дума, Майя.
права ли съм? Извинявай. Не, добре, дамите първо. Аз ви предлагам, като искате да вземете думата, да кликвате върху ръчичката, за да не... ако искаш, Емил, да дадем думата на дамата първо. Да, разбира се. Не, аз само исках да отбележа, че това е доста напред във времето и ние, дето работим на места с много хора, всичко вече е разпределено като отпуски. Дори сега да се запиша, защото всичките излети много ми харесват и много искам да присъствам на всичките. В последствие не съм сигурна, че ще мога да дойда. Сега по принцип това го правим от гледна точка за планирането. В този смисъл е добре, нали, когато се запишете, важно е и аз да знам също така, защото, примерно, ако искате да дойдете събота и неделя, т.е. ако искате да дойдете на Белене, до края на април ние трябва да сме уточнили кои ще участват, защото там трябва да се извадят документ за влизане на острова, защото знаете, че самия остров е затвор. Също така трябва да осигуря нощувките там, защото интересът е голям, откакто се отвори, откакто се даде възможност да се влиза там за наблюдение на птици. И също така и заради други мероприятия, самите места за настаняване в Белене привършват бързо. Също така от тази гледна точка и излета по Черноморието, и излета в Маджарово, едно от основните неща е да може да се намерят подходящи места за нощувка достатъчно рано. Затова планирането на тези излети трябва да започне по-рано. От другите, естествено, всеки път, когато имаме лекция и аз правя събитие за излета след лекцията, тогава всеки от вас, който вече е сигурен, че ще участва, ще се отбележи. Но, примерно, ако става, но все пак трябва да знам, нали, смисъл такъв, ако се окаже, че никой не се запише до излет до Негован, примерно, на 22 април, просто няма да го проведем. Макар че аз ще, нали, пак ще ги говорим тия неща. Но, както ви казах, по принцип, нашата група е тази, която най-много скитосва по различни краища на страната. Но, за да мога аз да ви ги организирам тези пътешествия и приключения, нали, трябва предварително да ги организирам. Така че, дано че отговорих на въпроса. Да, благодаря. И само още един много кратък въпрос. Само в хотели ли се спи или може и на палатка? По принципно гледам да избирам места за настаняване, които са общо взето бюджетни. В смисъл, който всеки може да си ги позволи. И гледам да сме на едно място. Примерно на Атанасовско езеро, там по време на лагера, който е, нали, правозащитния, там ако искате може да спите на палатка в самия лагер. Но общо взето местата, където ходим, не предполагат много възможности да спане на палатка. И също така предпочитам да сме на едно място, защото, нали, се сещате, че когато кажем утре сутринта се събираме 7 часа и тръгваме, нали, е по-лесно, когато сме всички на едно място, просто слизаме долу, качваме се в колите и тръгваме, отколкото да се събираме от различни места, това губи време. Така че, примерно, за излета на Белене няма как да се спи на палатка. И също така, по Черноморското крайбрежие, също по това време, там, където ще бъдем, няма да е удачно за палатка. Благодаря. Да. Да дадем думата на Емил? Да, да. Мерси. Моят въпрос всъщност беше подобен, нещо като краен срок за потвърждение на тези дати. И то по-скоро за тези, които са по-далечните, юни, юли. Вижте сега. Значи, аз ви предлагам и за ваше удобство и планиране на нещата,
да си попълните цялата таблица до следващата сряда. Защото може, примерно, ако още от сега знаете, че за някакви дати вие не може да участвате в никакъв случай, просто ще си посочите, че няма да участвате и някъде ще участвате. А вече, нали, когато, примерно, когато започна да планирам излета по Черноморското крайбрежие, сигурно ще го започна да го планирам още преди Великденските празници. Когато направя събитието, тогава вече е времето ви да определите със сигурност идвате или не идвате. Значи събитията за еднодневните излети ще бъдат пускани вечерта преди, т.е. след лекцията, т.е. в сряда вечерта ще бъдат пускани. А пък за по-далечните излети, значи към края на април ще бъде пуснат този за Белене, за източните Родопи, сигурно веднага след Черноморското крайбрежие ще бъде пуснат. Пак с цел, нали ви казвам, най-вече за организиране на нощувките, за да бъде, нали, за да не се чудим къде да се настаним, тъй като по бюджетните места за настаняване и по-бързо свършват все пак. Така че това е начин. Това е. Стана ли ясно? Да, да, т.е. има нещо като препотвърждаване. Сега да ги напишем до следващата сряда. Да, защото пък има хора, които, като Алекс, която в момента е на работа, които работят на график. И от това, нали, могат, като си планират графика, като знаят кога какви лекции има, т.е. излети има, могат да си планират и да си така. Т.е. нали, вие сте, всичките сте различни, така че трудно са. Да, да, мерси. Някой друг въпрос и сега или да преминаваме нататък? Ами, тъй като има мълчание, да преминаваме нататък, защото имаме още доста от лекцията, бих казала. Така, сега да видя къде ми отиде лекцията. Да. Така, и всъщност прекъснахме, така говорихме за излетите и тръгнахме за самоподготовката да говорим също така. Самоподготовката, тук съм ви дала един линк за на следващия слайд, ще ви покажа какво представлява. Въпросник, където има тренировъчни тестове. Регистрацията е на латиница. Съветвам всеки от вас да се регистрира. Ще бъде полезно, особено и за тези, които ще искат сертификат на университета НОР. Също така, Facebook групата също е място за самоподготовка, защото споделяме снимки. Също така, успешните курсисти вече са в една обща за цялата страна група близки срещи с птиците, но понякога публикуват и в нашата група снимки, ако са ходили някъде на излети, са снимали. Особено сега, когато е интензивен курс, за да може да, нали, да имате повече упражнения. Също така, в края на всяка лекция ще имате и този линк за оценка. Ще ви помоля да отделяте някакво време след лекция и след излет да попълвате формата за оценка, за да имам аз обратна връзка как вървят нещата. Също така, по отношение на лекциите, трябва да кажа, че всеки път ги записвам и ги качвам и ви споделям линк. Също така ги правя във форма на PDF файлове. И също ги качвам в Facebook групата, има раздел файлове, там ще ги намерите, там ще намерите и описанието на излетите, за да може да ползвате линковете, които виждате на екрана по
успешно, защото от самите лекции може да си ги кликнете директно. Ето как изглежда един тренировъчен тест. Коя е тази птица? Вие избирате правилния отговор. Дадени са ви няколко опции. А така изглежда теста за различните нива. Какво е необходимо на практика, за да пълноценно да участвате в курса и да научите птиците и да всъщност да наблюдавате птици и след това? Трябва ви определител и то този полеви определител на Свенсон, който е преведен на български език, за който ви казах, че беше изчерпан миналата година, но миналата седмица пристигна новото издание с малки добавки в текста и описанията към него, иначе и с друга птица на корицата. Иначе е същия. Той ще ви бъде полезен. Приложението SmartBirds Pro, за него след малко ще кажа малко повече, може да имате дневник, в който да си записвате, особено в началото. Сега имаше курсисти, които си пишеха на лищата и се лепяха в определителя за полезно. Всеки си намира начин, по който да си води бележки. Бинокъл със сигурност ще ви трябва. След малко също ще кажа малко повече за бинокъла. Онлайн определител. Споменах ви, че Колинс може да си закупите това, всъщност този определител, само на английски. Го има онлайн версия и може да се си го качите на телефона срещу някакво заплащане, което не беше голямо. И към всеки вид птица има извуци. По принцип трябва да знаете обаче горе-долу коя птица търсите, за да може по-лесно да намирате в онлайн определител, така че той ще ви бъде, може би, по-полезен, след като се, нали, така понаучим птиците. Библиотека с песни на птици. Тук обръщам внимание на този линк, в който съм качила, това е в моя Google Drive, съм качила един фолдер с гласове на различните видове птици. Всеки може да си изтегли тези гласове на компютъра, да си качва от тях в телефона, ако иска. И също така онлайн песни на птици може да бъдат винаги намерени и проверявани в Xenocanto, интернет страницата. И нещо, което Биляна тук ми пише, че Колинс приложението е и на български език. Аз това нещо сега го чувам, че е на български език. И зависи от настройката на телефона, ще трябва да го получим този въпрос. Но тук е нещо, което не съм добавила и също е полезно. Има едно приложение BirdNet, което всъщност, когато се качива на телефона ви, ви позволява да разпознаете гласове на птици, които чувате да пеят в момента около вас. Трябва да спомена обаче, че понякога приложението не познава птиците. Той все пак трябва малко от малко да разпознавате звуци на птици, защото като ви кажа, нали, че това е пътпадък, а вие сте в средата на гората, да се усетите всъщност, че нещо греши приложението. Но това по време на излетите ще стане на въпрос. По отношение на биноклите, какъв вид бинокъл да изберем? По принцип, биноклите имат различни спецификации, които са важни за наблюдението на птици. Това са увеличение, ширината на полето, аберации, които прави, просветленост, т.е. изкривяване на образа, просветеност, ергономичност, водоустойчивост, дълбочина на фокус, цена. Като от сега ви препоръчвам, че биноклите, които стават за наблюдение на птици, варират от
започват от 400 лева нагоре, като добър бинокъл може да си вземете между 400 и 1000 лева. Като биноклите Сваровски са, може би, топ в класацията, но там цените са 4 цифрени, 4-5 хиляди лева, като най-високия клас на Никон е някъде около 1000-1100 лева. И ако искате, нали, много-много добър бинокъл, който, но не може да си позволите Сваровски, може да си купите високите класове на Никон. По принцип препоръчвам бинокли 8 по 42 или 10 по. Това са 8 по и 10 по са, са най-добри за наблюдение на птици. Аз лично гледам с десятка, но повечето. Но и с 8 увеличение също е добро. Като Nikon, Olympus и Opticron предлагат такива версии, които, т.е. такива бинокли, които може да намерите на подобни цени, към, нали, които могат да са и по-бюджетни, 400 и нещо лева, 400-500 лева. Като Nikon, Olympus могат да бъдат намерени в фотографските магазини, Фотосинтезис, Тинафос, Фотопавилион, това са трите най-известни в София фотографски магазини, пускат промоции понякога, може да сравнявате цени. По принцип, като добра бюджетна версия за хора, които не наблюдават интензивно птици, но са любители на птици, е и Оптикона. Като ако желаете да си, да си закупите такъв бинокъл Оптикрон, колегата, другия, който води другата група, Йордан Христов, може да заяви група от бинокли, нали, за групова поръчка взема, мисля, че 5, получавате 5% отстъпка от цената. Така че разгледайте интернет страниците, потърсете си нещо, което на вас би било, би ви било от полза, и ако решите, че се спирате на Оптикрон, тогава може да се обадите на телефона на колегата или пък да ми кажете на мен и аз да му кажа какви бинокли да заявим. Така. По принцип, дневниците могат да служат за скициране на птици, за правене на списъци, но ние ще използваме най-вече системата за събиране на биологични данни SmartBirds.org и мобилното приложение SmartBirds Pro. На следващата лекция пак ще стане малко дума за него. По принцип, то работи с Android, така че ако имате iPhone, няма да може да работите с него, но може да си закупите някакъв бюджетен телефон с Android или пък таблет, който може, на който може да го използвате и да пишете птиците в, нали, в него, да го използвате само за SmartBirds. Първо трябва да се регистрирате в системата, след което да си качите мобилното приложение и при първото стартиране. Мобилното приложение е безплатно. При първото стартиране на мобилното приложение ви иска паролата, с която сте регистрирани в SmartBirds.org, и видеоинструкции за това как може да се регистрирате в системата, как се ползва приложението. Може да видите па в канала на БДЗП публикувани. По принцип, SmartBirds Pro приложението е електронен дневник за природолюбители и професионалисти. Малко по-подробно за него ще, може би, и следващия път ще говорим, но в него може да се регистрират. Това, което е най-важното, могат да се регистрират не само птици, но и други групи животни, растения. Също така могат да се регистрират и заплахи, което е
нали, за което не е нужно познание, смисъл на различни видове, но ако познавате различни видове животни или растения, може да си ги регистрирате чрез тази система и всъщност цялата система се споделят данни от хората, които участват в нея. И тези данни се използват от Българско дружество за защита на птиците за природозащитни цели. Тук няма да се спирам сега подробно на това как изглежда, нали, как се въвежда в приложението. По-скоро ще ви демонстрирам по време на излета в събота. И тук само са демонстрирани различните видове форми. Само ще ви помоля в рамките на до съботата да само да се регистрирате в системата и да качите SmartBird Pro на телефоните си, за да може всеки да направи опит да въвежда данни на излетите тази седмица. Така, значи да обобщим какво следва от тук нататък. Ако не сте се регистрирали във Facebook групата, моля, направете го, защото има няколко човека, които още не са се регистрирали, не са поискали да приема заявката. Регистрирайте се за онлайн тестовете, попълнете формата за оценка, регистрирайте се SmartBird, инсталирайте SmartBird Pro, осигурете си определител и бинокъл и си попълнете формата, след като е публикуван за излетите за наблюдение на птици. И сега за малкото време, което ни остава до края на лекцията, защото с представянето на излетите, което за първи път го правя, нали, на първата лекция, малко се удължиха нещата, но нека да започнем с едно основно елементарно начало, а това са частите на тялото на птицата. Ние сме курс за наблюдение на птици и ще се учим да разпознаваме птиците. Много е важно да знаем различните части на птиците, на тялото на птицата, за да можем да ги опишем правилно и ако видим птица сред природата, ако сте видели птица в природата, която не може да се сетите как да я опишете, когато знаете различните части на тялото, може да я опишете съответно, като най-общо частите на птиците на тялото, това е клюн, чело, теме, тил, ушно петно, което обикновено се намира зад окото, врат, страници на врата, плещи. Ето това са плещите на птицата, раменни пера, нали, това е гръб, кръст, тук над опашие, перата, които са над опашката, се наричат над опашие, перата под опашката се наричат под опашие, самата опашка си е опашка. Първостепени махови пера са тези, второстепени махови пера са следващите. Отпред имаме корем, гърди, страни на гърдите, гуша, гърло и подбрадие, което е съвсем под човката, под клюна. При крилата имаме големи надкрилия, средни надкрилия и малки надкрилия. Също така имаме и ето това са ръчни покривки, а тук се намира крилцето в предната част на крилото. При самата глава много често имаме презочна ивица, наточна ивица, околоочен пръстен,
венечна ивица, различни видове ивици горе на главата, юздичка. Имаме подбрадна ивица, гърло, подбрадието, както казахме, е тук. Долен полуклюн, горен полуклюн. Може да видите различните части на главата при различни видове птици. Клюна е различен, примерно това е на голям корморан, на сова е съвсем различен клюна, на зърноядна птица, на калугерица. При главата при различните видове е различна. При совите обикновено има лицев диск, който е различен при различните видове сови. По принцип, много често специфични белези на птиците виждаме по време на полет. Затова е важно и има видове, които всъщност много е важно как изглеждат крилата. Затова са важни частите на крилото. Като първите 10 пера се наричат първостепени махови пера, средните се наричат второстепени махови пера, а перата, които са най-близо до тялото, се наричат раменни пера. Ето тук виждаме малките, средните и големите. Тук така, тъй като това е долна част на крилото, са подкрилия, от горната част на крилото са надкрилия. И тук така има една малко образование, което се казва крилце. Ето тази част. И ето тук се виждат рамените пера, ако са под мишницата, т.е. от долната страна са мишнични пера. Тук съм дала различни видове птици, примерно ето на на белопашатия мишелов първостепените махови пера са тези. Тук имаме второстепени махови пера и рамените пера са до тялото. При сойката ето това са първостепените махови пера, второстепените махови пера са черни с бяла ивица. Тук виждаме над опашието на сойката колко е бяло. При патиците, примерно ето тези огледала, така се наричат оцветявания на второстепените махови пера, са видово специфични и имат значение. Тук при различните видове птици клюновете са различни в зависимост от това с какво най-вече се хранят птиците. И дори да видим птицата без цветове, можем да припознаем към кой вид, поне коя група птица виждаме. Това са насекомоядни птици с малки тънки човки, зърноядни птици. Тези птици, това са птици, които също се хранят с насекоми, с семена. Това е човка на кълвач, много остра и дълга и здрава като длето. На козодой човката с много голям разтвор, с който лови насекоми. Човка на зърноядна кокошева птица, човка на гръблива птица, рибоядна птица гморец, рибоядна птица чапла, човка като на повечето патици имат този вид човка, се хранят с водни растения, ибисът, бекасовите птици, лопатарката са птици, които се хранят в тинята с малки микроорганизми, човка на чайка. Също така има и различни видове опашки и по опашката можем да познаем кои са видовете птици. Примерно тази опашка, вероятно познавате на кого е, някой би ли казал тази опашка на кого е?
Мале. Лястовица. Добре, добре. А тази под лястовицата някой би ли предположил на какво е тази опашка? Срака. Добре, браво. Радвам се. Така че има... А тази опашка до сврачата? На пчелоят е тази опашка. Също така... това е опашка на... Гарван. На гарван, на... кълвач. Така че това е опашка на тетрев, може би няма да видим такава птица със сигурност. Така че обръщаме внимание на опашките. По принцип, когато изучаваме различните видове птици, няма да гледаме подробно всички детайли, но ще обръщаме внимание на специфичните белези, почовките, крилата, оперението, формата на тялото и така нататък. Също така, ето това е едно махово перо. Маховите пера са различни при различните видове птици. И също така, трябва да знаем, че птиците имат различни силуети, при които можем да ги познаваме, различни профили, когато летят, особено загребливите птици. И с тях ще се запознаем по-подробно, когато вземем лекцията за реещите се видове птици. Също така, различните видове птици имат различен вид полет. Праволинеен полет, като примерно при гарната, вълнообразен полет при много от връбчоподобните птици. Гмуркащ се полет, който е характерен за кълвачите. Те отварят крила, набират височина и след това, като затворят крилата, губят височина. И така се едно, като се гмуркат. Хаотичен полет, маневрен полет, който имат лястовиците. Трептящ полет, характерен за някои видове гръбливи птици, като киркенези, мишелови, орли, змияри. Планиращ полет, за много за щърки или пеликани, гръбливи птици, много характерен. Пикиращ полет, характерен за гръбливите птици в момента, в който тръгват да атакуват жертвата си. Реещ се полет, когато набират височина. Също така, това са все, допълнителни характеристики в поведението на птиците, които ни подсказват коя птица евентуално или поне коя група птици наблюдаваме в момента, защото не всички, винаги условията са добри за наблюдение на птиците, като полетите в тято също имат значение, различни видове ята има, хаотични, мрежовидни, хаотичните са примерно белите щърки, когато летят на миграция, мрежовидни това са, примерно ятос курци си, представете как лети, дъговидния образуват пеликаните по време на миграция, нареждат се в едни дълги дъги. Полет в пеленг, много често патиците го правят, клиновидно ято, жерави, корморани летят по този начин. И стигаме до седмичното предизвикателство. Малко телеграфно бяха различните части на птиците, но това ще имате като седмична домашна работа или предизвикателство, по-скоро го наричаме. Да научите тялото за птицата, изберете си любима птица и опишете с стрелки, използвайки наименуванията на частите на птицата. Като примерно теме жълто, еди какво си, нали, смисъл такъв. По този начин опишете. Споделете вашата схемичка във Facebook групата с другите участници. Тоест, може да направите на ръка, може да си намерите снимка и в на компютър да
Как ще направите, вие си преценете. Въпросът е да научите частите на птицата и да ни покажете, че сте ги научили, като си споделите вашата снимка, вашата птица с описание за различните части на тялото. Също така ще ви помоля, не съм го написала тук, но ще ви помоля, всички ми имате имейла, напишете си списък с видовете, които смятате, че може да разпознаете в природата. И ми го изпратете на имейла. В края на курса пак ще, той ще свериме списъците индивидуално с всеки от вас. Това колко птици е знал в началото и колко е научил в края да разпознава със сигурност в природата. Т.е. като я видим тази птица и да каже, да, голям синигер е, познавам го, да, бял щъркел е, познавам го. Предполагам, че всеки има поне по 5 вида птици в списъка си, които със сигурност ги познава. Така че това е седмичното ви предизвикателство. И последно това, което винаги в края на всяка лекция ще казвам, е за излетите, като, както споменах, тази събота и неделя и за следващата лекция. Следващата лекция ще бъде в сряда от 19 часа. Излетите са в събота и в неделя, като първият излет ще бъде в Южния парк. От към метростанция Витоша ще се съберем, ще направя събития или тази вечер по-късно, или утре сутринта, за да може всеки от вас да си прецени да се запише. Като ориентировъчно 12:30 1 часа ще сме свършили, още повече, че ако е хубаво времето преди обед, след 10 часа вече парка се пълни с много хора, което означава, че възможността ни да видим птици намалява драстично. И това ще е последният ни излет всъщност в София. Първия беше миналата събота в парка Борисова градина. Втория излет ще бъде в Средна гора при Байлово и Голема Раковица, когато основно ще се постараем да слушаме песни на горски птици в горите. Той ще се проведе на 26 март в неделя от 7 часа сборния пункт. Като тук използвам случая да кажа, че основно като правило ще имаме два сборни пункта, макар че, нали, са възможни изключения. Когато пътуваме към източно от София, ще се събираме на паркинга до една пицария, има там до метростанция Жулио Кюри. Аз ви давам локация. А пък, ако пътуваме западно от София, или пък северно, примерно, когато ще пътуваме за Врачански Балкан, изходната ни точка, сборният ни пункт ще бъде на бензиностанцията Добила, която мисля, че беше на Лукойл, която е на метростанция Люлин. Тоест, това са двете, дето се казва, дежурни отправни точки, но при всяко събитие аз ще ви давам точна локация за мястото, където се намира. И също така ви напомням да попълните форма за оценка и всеки път ще ви този линк ще си стои дежурен в края на всяка лекция. Малко пресрочихме времето днес, но все пак, ако някой има въпрос и искате нещо допълнително да попитате, давам възможност да питате, да кажете в момента, ако трябва нещо допълнително да се уточни. Аз искам да попитам, проблем ли е, ние ползваме един Фейсбук, т.е. ще попълним една форма за оценка само, двамата. Ема, вие може да си попълвате, в смисъл всеки може да си попълни. Ако имате, ако имате едно и също мнение, може да си попълните една форма. Ако имате различни мнения, може да си попълните всеки от вас. Формата за оценка, тя не е свързана с Фейсбук.
Добре, и представянето в групата всъщност аз влязох в групата, но всъщност участваме двамата. Еми, всеки от вас може да се представи, не? Добре. Нали смисъл такъв? Просто как ще се представите на всички участници, останали участници в групата, вие се и преценете, нали? Смисъл, давам на вашата вашите идеи възможност. Добре, благодаря. Някой да иска нещо да пита все още? А самите лекции до кога ще продължат? Всяка сряда? Ами, значи, вижте сега, по принцип... по принцип, общо взето, ако нямаме почивни дни в сряда, което е в случая само с 24 май тази година, че имаме празник точно на този ден. Общо взето лекциите също приключват някъде през юни месец. Сега не мога да ви кажа дали беше втората или третата седмица на юни, но някъде там завършват лекциите. Добре. Може, всъщност, ако посетите канала, YouTube канала, където ви публикувам така или иначе лекциите, моя YouTube канал, ако разлистите назад, може да видите последната лекция, която е публикувана миналата година, кога е била, и по това да се ориентирате, но пак е тогава. Сега аз всеки път публикувам лекциите, защото си специфично, нали, за всяка година. И така. Добре, други въпроси? Ами, ако няма други въпроси, или пък ако седете по-късно, на излета в събота може да си ги зададете и да си казваме чао. Мерси, лека вечер. Лека вечер на вас. Лека вечер. Довиждане! Довиждане! Лека вечер!